Не се притеснявайте. То педерас, ако умре и го знам кой е, тук малата говоря, ще го намерям и ще му се изпикам на гроба на видеоклип. Аз ви го казвам. Аз съм страшно много добър, обаче съм много злобен. Абе, нека да го е натровил, бе. А ако не му се изпика на този педарас или на тази курва на гроба, ще ги намеря, само да разбере, тук в околията е, тук е човек, не е някъде другаде. Той даже може и да е вътре и да гледа. Майката ти ще поемаме, само да те разбера кой си. Мамичката ти идея, бе, буклуглия. Яла го направи на мене, бе, майка ти идея, бе. Яла го направи на мене, бе, педарас мачкан. Яла на мене го направи, бе, мама ти идея, бе, и буклука да е, бе. Докато да ида до Турция и да се върна, некролога ще го видите тук. Днеска, помните, утре тръгвам за Турция. Като се върна, ако няма тук некролог, ще ме заплюете. Помните аз какво съм ви казал? Аз един път казах, като ида до Турция и като се върна, даже не можа да се върна още и по пътя ми съобщиха, че еди кой си ритна бакърчето. Следващия ще е тук. Трябва да е сигурен, че ще умре. Аз си залагам главата. Вие си бяхте свикнали с него, ама той ние си бяхме свикнали с него. Тръгваме на някъде с жената, трябва някой да ни я гледа. Ние не мога да го оставим тока, Иванин, така. Това не е коте. Това си иска грижа. Да го къпиш, да я гледаш, да я храниш сутринта, като дойдеш тук. Това не е така, това е като дете, като бебе. И накрая някакво умряло куче, дето е бедно, може и да има и 100 болести този буклук, дано да го умори рак на белия дроб. Нищо друго. Искам рак на белия дроб да го умори, другото изобщо не ме интересува. Само рак на белия дроб. Да го стопи да еба неговата майка и буклука, да го направи 30 кг да еба този буклук да еба аз. Кой откачи Тръмп? Ала какъв Тръмп, Путин ще го носи като сламка, приказвате и вие. Сега нито ми е до Тръмп, нито ми е до Тръмповица. И тук 2, 3, 5 дена ще не мине, няма проблем. Ама те буклуци ще умират. Нищо от тройка ми Сара, Мелиса. Да. Абе, ние като бяхме на Смолян, и те да виждат, че нас няма, и хвърлят нещо, и ние се връщаме, жена ми пуска Мелиса да се разкарва, да ходи да пикае, да ака, какво ще прави там. И след малко идва и цялата трепери, качва се до нея на леглото с последни сили и започва мъката. Отровата много силна. Ама и тази свеж няма да го задмини този буклук, който е. Жена ли е, мъж ли е, няма да се размине. Трябва да знае, че този буклук ще мре. И то много яко ще мре. Виж, помните ми думите.
Аз никога така не съм кълнал хора. Направо ще му ебам майката на това. Сега значи, на мене някой ако ми завижда, аз знам, че ми завиждат, на мене ми е пределно ясно. Да дойдат на мен да направят нещо, а не да фърлят на кучето. Ево да такава мръвка я взимаме. Такава мръвка, тя не знаеше къде се намира. Ама бягай ти, че ще ти каже ти, що ще кълна, ще ти еба майката и на тебе. Ще ти каже, що ще кълна, ще ти го туре на майка ти в гроба и на тебе, педарас. Ще видиш, що ще кълна. Ай, назове. Да. Да, бе, аз знам, че има Господ. Искам, като се върна от Турция, да е умрял то буклук, тук комшия. Тук в околите. Искам да е пукнал то педарас. Мамичката му ще е бас на него. Тук в Асеновград се случиха тук недоразумение. Всеки знае който гледа от Асеновград, нали? В тестито на мой приятел, на Гошката, го изкараха, че храната му била, децата са били натровили и това е ума. Да. И хората не са сигурни, пък приказват глупости. Ти как може да кажеш, че това дете е натроено от тази храна, от пилешки хапки, от не знам какво и вече и камери, на майка им на путката, видеота, такива простоти. Откъде знаят те, че тези лица се натроиха от яденето на Гошко, на Георги Бураджиев, от тестото? При изследванията няма такива работи. При изследванията някакво дете е било болно някакъв